Ядосваме се на тези, които управляват страната ни, че взимат лоши решения, изчерпват ресурсите, създават хаос. Но, замислил ли си се, че понякога правиш същото със себе си? Претоварваш се, прескачаш от едно към друго и не си даваш почивка. И после се чудиш, защо мислиш бавно, защо губиш фокус, защо си в мъгла. Представи си държава без контрол. Няма ритъм, няма граници, няма възстановяване. Колко време ще издържи? Същото е и с теб. Ако не управляваш вниманието си, някой друг го прави вместо теб. Стресът, шумът, навиците. Тази мозъчна мъгла не идва от нищото. Тя е резултат от малки избори, повтаряни всеки ден. Започни от това. Спри разпиляването на вниманието. Не прескачай между задачи. Не посягай към телефона постоянно. Завършвай започнатото. 10 минути дълбок фокус връщат повече яснота от час хаос. Ясният ум не е даденост, той се поддържа. Разпознаваш ли се? Напиши в коментар. Показваме как да възстановиш ума и тялото си, стъпка по стъпка. Влез и започни. Линкът е в заглавието.